Здравейте хора, днес ще пробваме лава бер пуканки с манго и портокал. Ето. Сега. Ево тук. Както не стъди, как да ни казвам. И сега ще ги пробваме. Ето. Такива цени, ние без нищо написано. А това просто грабеж. Всичко е наред. Аз ще оправя нещата по моя начин. Сега ще пробвам от кола. Слагам тук. Слайм. Играеш с слайм. Чакай. Този слайм е специален. Какво е това вътре, а? Това наистина е много вкусно. Има много кола. Но има много вкусно кола. Сега и аз искам да пробвам. Дай да видя. Колата е много вкусно, човек. Много вкусно. Много е вкусно, бе. Добре, чао на всички. Абонирайте за канала, натиснете камбанката И лайк, че да сложите. и 1000 лайка. 1 милион. Чао!